Случвало ли ви се някога да се върнете от почивка готови за работа, но да ви посрещне наводнената от съобщения електронна поща, която трябва първо да прегледате? Ние подобрихме дизайна на Microsoft Outlook, така че да се справите с огромните количества информация, която ви затрупва всеки ден, предоставяйки ви бутона «Скриване на имейли». Чрез изглед разговор в Microsoft Outlook 2010 цели разговори са видими в едно място, дори ако някои съобщения от разговора се намират в други папки. Можете да разгърнете всеки разговор и да четете конкретни съобщения. Ако искате да освободите дори повече място, изберете «Изчисти разговор». Outlook ще изтрие всички излишни съобщения, така че не е необходимо да ги сортирате вие. Ако някой от разговорите не ви интересува, можете да използвате опцията «Игнориране». Тези съобщения и разговори, както и всички бъдещи отговори към тях, ще отидат директно в папката ви с изтрити файлове. Използвайте новите възможности на Outlook 2010, за да внесете ред в пощенската си кутия и оставите време за по-важните неща. За да откриете още начини да пестите време и да се организирате, свържете се с вашия лицензиран Microsoft партньор.